Здравейте! Днес темата ще бъде традиционната хипноза и с какво тя може да допринесе в положителен аспект в нашият настоящ живот. Ако темата ви интересува, може да останете с мен. Аз съм Елица Петрова Дзиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Традиционната хипноза, както и регресивната, имат за цел да разрешат потиснати емоции и травми, които с времето могат да бъдат като спирачка за наши решения и цели. Потиснатите емоции и травми дори с времето е доказано, че могат да се проявят не само с психически, а и с физически симптоми. Хипнозата вече е показала своят потенциал в различните области от живота. Дори може да въздейства в различните зависимости, като цигари, алкохол, дрога и така нататък, но няма да се спира в момента на всяка една от областите, в която може да бъде полезна. Само ще ги изброя, защото иначе ще стане безкрайно дълго видеото. И така, може да се подобри също самочувствието и самооценката чрез хипноза. Също така в страховите неврози или под страховите неврози може да се въздейства чрез хипноза и има отлични резултати във всяка една от областите, които изброих. При провеждането на първи консултации забелязвам, че много хора се притесняват или по-скоро при произнасянето на думата хипноза се шокират. Те имат като нещо опасно. А всъщност това е нещото, което може да бъде като ускорителна система в позитивен план за нашето настояще. Както вече съм споменавала и в други видеа, аз се обучавам в ИЕП ди Генова, Италия, и мога да кажа, че за всеки казус си има точен формат и метод. Хипнозата може да бъде опасна единствено ако не е извършена от професионалист. Нещо, което искам да споделя с вас, понеже в много от случаите при така информативна първа консултация ме питат, може да се извършва хипнозата онлайн. Дори в много от случаите е препоръчително, понеже клиента остава в позната за него среда. Ако имате нужда да разрешите някакъв ваш казус или просто имате нужда от повече информация, може да се свържете с мен на лично, пишете ми, ще отговоря на всички заинтересовани. Първите 15 минути от консултацията са подарък от мен, така че записвайте се. Чао, чао и прекрасен цветен ден от мен. Аз съм Елица Петрова Дзиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог.